Кой от вас е майстор? На кой да платя? Марина е майстора, той ги разбира. Аз съм. Точно, събрал съм ги. Да. Знаете какво да правите? Много държа на опънатите тавани и мазилките. Да не са повтаряме, материали имате, всичко имате, нали? Какво? Опънатите тавани! Айде, момчета, приятна работа. Хубав ден. Ко да му оправяме, Марина? То оправено по-хубаво вкъщи даже. Виж сега, човека даде пари. Аз ще слизам долу да направя малко мазилка, ще замазваме и замахаме, го толкова. Ами опънати тавани? Аз си не амджи. 25 години сме вери. Няма сега и да се опълни. Марина, лошо. Сега и за двама ни е лошо. Зато ли ви какво ти казвай? Опънатите тавани къде са? Банята. Тези двамата ги товариш колата. Караш ги в най-близката гора. Да се научат как се опъват тавани. Спир кората. Гледаш? Виж, ето е опъна таван. Е така трябваше да стане. Не като ние с ваши прости. Да, много хубаво е станало, батко, да. Хубаво е, като го правят хора, дето разбират.